Окей, пичове, тук сме в рафт. И сега... тук съм си направил някакви работи. С нова мишка съм. Окей, пичове, с нова мишка съм и затова съм направил тия на втория етаж. Нали, защото ви казах, че ми се е развалило това. Сега съм с геймърска мишка. От там 20 лева. Така. Ма тя ми е отдавна. Не съм я ползвал. Върши ми страхотна работа за сега. Така. Аз този клип го снимам за 500. За 500-ния път, защото там направих един клип и... О, как го направих това? И го изтрих. Е така де, не щеше да се качи нещо, бъгна. Не щеше да се качи в YouTube. И го изтрих. Така че сега снимам пак на Raft. И както казах в миналото видео, което не качих, че ще сложа линк в описанието за играта, за моята версия, която в момента игра на нея, т.е. 1.5, 1.05 имам предвид. Добре, падни долу! Окей. Акулата сега не я виждам. Така че тук можем да си оберем работите. А всъщност не е хубаво, че не я виждам. А вода ни трябва. Споко. Имаме бая вода. Бях наловил 10 рибиса. Всичките съм ги изял. Ето я акулата. Я е така да си метнем въдичката. Така. Така. И тебе тук. Не ги сложих симетрично, ама все едно. О, кога съм събрал толкова листа, бе, хора? Че аз не помня да съм събирал толкова много листа. Е, нямам ли повече дърво? Тук имам някакво дърво. 8 дървенца. Окей. Окей. А пък този епизод, който не качих, имах толкова малко листа. Направо. Окей, сега ще правя още много трапове. Няколко де. Не баш много. Така. Още един поне. Айде цялото. Всичките листа отидоха. Охо, 5 направихме. Айде, траповете ги слагаме. Така, тук е един. Тук е още един. Сега там. Тук е един. Още два. Така. И този по тук някъде. И дойде. Какво? Та акула нещо се е побъркала. Какво направи в момента, бе? Тя някакво читва. Тя се телепортира под това. Айде това да си го направим хубаво. Така. Така. Окей. И да сложим последния трап. Не ни трябва толкова трапове. Ех, е, сега хващам абсолютно всичко, което идва. Е, сега ще стане супер. Окей. Да чупим. Тук съм сложил стени. Кашляме.
По-бързо! Тия кокоси, а. Трите наведнъж. Това беше яко. Окей. Така. Да си хапнем една рибка, да ловим още една. Та така. Това смятам да е за този епизод. Не базикам се. Така. Малко да си приберем нещата по-насам. И сега ще си направим бая честове. Така, нека да съберем всичкото това. Всеки момент ще се препълня. Препълних се. О, успях да ги взема, супер. Но се препълних. Имаме много, много неща. Така че ще направя два честа. Три. Три, да. Така. Така. А ще е тук някъде този. Ей така, да са едни до други. А четири ще станат са. А, да, верно, чакайте, че е така. Така. И той няма да е там. Ей, тук ще го сложа. Така, слагаме дървото, репите, това, това, въжетата, малко да се изпразним. Под малко имам предвид много. Така, тия ще ги запазя, тия ще си ги взема. Така, така, патейто. И това е чистенето. Окей, сега да събираме. Така. Взехме всичко, нали? Да, сега идват и още, просто супер богати ще станем, защото няма как да се изплъзнат вече. Всяко нещо, което идва, ще се хваща. Да. Така че станем богати. Честовете са пълни. Не, е този е пълен. Почти. Така, да пием вода. Да си сложим дървото тук. Така. Днес събота ли е? Да, събота е днес. Вау. Мега съм хайпнат, че така стана, бе. Мега якото според мен. Че сложихме толкова много трапове. То направихме стена направо от трапове. И ще съберем всичко, което идва. Виждате? Нищо не отива натам. Всичко се събира тук. О, това е много яко, не мога да повярвам. Ох, то толкова много листа събираме. Много въжета ще правим, казвам ви. Тия епизоди ще бъдат най-яките. Според мен. Така да направим въженца. Всичко стана на въжета. 20 въжета за 41 листа. За 41 листенца. Вау. Толкова много листа изхабихме. Просто вау. Окей, брадвата ще взема да си я сложа в чест. В брадвения чест, който ще бъде и този. Не, този. Не, ей този, който ми е по-натука. Така. И това е много яко, хора, просто не мога да спра да говоря, да казвам яко. А ла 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 ла. Как я видях, не знам и аз. Сега ще умре май. Не, как? Защо? Щеше да ми свали и това. И нямаше тук горе да има такова. Скраповицата май ни е малко. А, не, скраповицата хич не ни е малко.
Лука, да го вземем това. Буре. Така. Събираме, събираме, събираме. О, толкова е яко. Не мога да повярвам, че го направих това. Окей, са, стига съм Барборио. Нека да слагам малко тук. Той е чест, е празен. Два са празни. И два са пълни. Единия още не е пълен на макс. Ето, мога да се кача, правил съм го, което е яко. Окей, какво да правя, какво да правя? Айде, защото имаме много материал, може да правим такова. Малко да разширим сала. Ей, дърво ли нямаме? Я тук. В някой чест би трябвало да има. Да, тук има, там, там. Има ли тук? Има тук. Така, 13 дърво, вода. Така, да съберем още дърво от тук. Хайде, опа, лапа. Е, дърво си събрахме. Окей. Така, скоро пак ще се препълним. Така че имаме си честове. Няма да се притеснявам. Добре, сега да си правим тук товато. То въжетата няма да стигнат. Но имам листа, така че ще стигне всичко. Айде, стигат ни толкова въжета. Така. Но пак дървото ни свърши. Ай, тук се нещо ни свършва, бе. Окей. Така. Това дърво го изпуснах. Тук още едно дойде. А, листо. Така. 9 дърво имаме. Слагаме. Бенг, бенг, късай. Еми, разширихме го достатъчно, мисля. Айде сега да слагаме пилари. Пак нямаме дърво. Е, тук ми трябва пилар. Значи през едно се слага пилара. Така, тия да си ги сложим. Ей, листа. Айде. Скраповица ни трябва, така че да си вземем малко. Така. Имаме много скраб в момента. Уихе, какво стана тук, бе? Тук 100 дървенца видяхме. Трябва да ги вземем. Вземи. Вземи всичко. 7 дърво. Не, ми не са 100. За жалост. Акулата... Не съм споменавал за нея. Де тя? А, ето я. Все още няма да го сека това дърво. Айде сега. Тук няма да слагам, защото тук ще слизам, ако съм горе. Не знам. Ще го става празно. А пак тук обаче да слагаме пилари. Така. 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 И още един пилър ни трябва, за да се получи. Дърво, дърво, две дърво ни трябва. Сериозно ли? Ти лут ли си? Едно дърво, две дървенца, айде. Имаме достатъчно дърво да си направим още един пилър. Така, айде, още едно дърво има. 3 дърво, а 6 дърво сме събрали даже. Така, много скраб, много скраб. То метал не ни е толкова нужен. И всъщност ни е доста нужен. Хм.
Окей, сега се качваме горе и правим флор. Само, че не трябва дърво. Така. Ето тук. Ей така. И е от тук, ето натам и натам. О, тук по средата мога ли, бе? Мога на всичките. А! Ох, че. Добре, че слязох просто така. Ти луда ли си, бе? Трябва ми дърво. Акула, беден съм на дърво. Така че не ме нападай така. Така. Взехме няколко дървенца, 9. Да си го поправим това. Така. Окей, оправихме го. Сега се качваме горе и ще си правим флор. Не. Така. Така, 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 така. А, не мога повече, нямам повече дърво. Окей. Добре, вече мога да го сека това. Така. Да го сложим, тия листа да ги сложим, така. Сложил съм стени, за да не падат кокосите. Виждате. Може да изпаднат само отстрани. Ето от тук. Но аз ги взимам постоянно, така че няма да изпаднат. Добре, сега да половим риба. 2 рибки да си хванем. О, бурето се хвана чак в последното такова. И там листенца. Ой, хе, тук бая неща се хващат в последните. Но най-вече в тия посредата се хващат много. Така. Окей. Препълнихме се почти. О, дърво събрахме. Супер. Супер. Айде са, да строим горе. Така. Ето къде си го направим това. И направихме си покрива. А, тук не е симетрично. Ама какво да се прави. А това тук не мога да сложа, за жалост. А тук да сложа пилър няма да е готино. Нали? Не, той не може. Айде, ще сложа един пилъра и тук. Че глупаво изглежда така. Тук има, тук няма. Айде, оп. Айде, оп. Охо, дърво си имаме. Имаме си дърво. Ей, де да имаше легла в играта. О, това ме подсеща да си направя маса с столче. Защото изглежда готино. О, лампи, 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 лампи. 2 лампи ще направя. Даже 4. Какво ми трябва? 1, 2, 3, 4. Направихме 4. Така, сега да ги поставяме. А, тази братва, я да я оставя. Но първо, това така. Тук си стана светло. Така. А, къде отиде другата чаша? Къде ми отиде чашата? Май съм я дал на твато, бе. Ала не знам. Окей, ще си направя нова. Не е проблем. Така, къде да я сложа тази лампа? Е, тук някъде. Така.
Така по свето ни е мястото, супер. О, препълнихме се, я бягай. Така, да оставим брадвата, дървото. Не, дървото ми трябва. Така, така. И ще ги сложа така. Скраб да оставим. Окей, то чест вече препълен. Пълен. Скраб не ни трябва за сега, когато ми потрябва, ще взема. И този така, този не е пълен. Така че да го препълним. Хоп. Така. И тия ще ги оставя. А! Не, не! Не! Имаше буренце и тая глупава акула го изяде. Ех, е, листата много. Много са. Така да ядем. Огладнели сме. Не съм забелязал. Така. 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 Не бе, това не е храна, бе. Щях да ям дъски. Така. Да пием и да си направим чаша. Така. Така. Добре. Сега да уловим някоя риба. Две рибки. Така. Окей, да ги оставим тук на... Така. Ето тук ще сложа така. Тук ще сложа лампа. А! Първото, което мина. Първото, което мина китайската стена. Но аз пак го взех. Така. Вау. Значи още едно ще оставим. Тук, тук. И тук така. Окей. Окей. Сега тук да направим лампа. Готово. Готово. Аре, сай тук да сложим. Айде сега да си вземем дърво и въжета. Дърво. Въжета. Така. Така, така, така. Още дърво. Ето тук имаме дърво. И една лампуца да турим тука. Айде, хоп! И окей. През деня те почти не светят просто. Остана бе, що имам само едно скраб тука и нищо друго. Идват, ама... Уау! Тук не съм засадил ли, бе? Вече засадих. Така. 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 Споко, бе. Не да и кашля. О, другото не го запълних. Така. Така. Вече не сме гладни, не сме жадни. Там сме го довършили. На втория етаж сложих ли лампа? Май да. Доколкото помня, да. Но
Не съм много сигурен. Така че сега ще проверя. Само да оставя тия риби. Така, тук да. Там да. Да, сложил съм. И тук мога да си се мятаме и така. Да, не мога да мина от тук. Окей. Тук тия работи да ги хвана. Смятах, че повече неща ще идват. Ох, това е много яко, защото няма смисъл да си ги ловиш с тази кука. Така че куката не ми трябва вече. Буквално. Да, кука вече хич не ми е нужна. Супер. Така, кулата ще дойде всеки момент. Предусещам. Оф. Айде, идва. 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 Дойде. Е, сега трябва да я убия. Сигурно е, че ще умре, да. Ако уско, ако уско, ако уско. Е, не ударих повече. Така. Айде, не. Така. Пляс, пляс. Така. Вече тия риби не ми трябват. Да сложим акулско. Така, акулското е много насища. Така. Добре, сега ще видя колко трапове съм сложил. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. И това ще е за този епизод, хора. Ако искате и вие си направите такава китайска стена, линк в описанието на играта. Бай, бай. Ла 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 ла